Тази снимка не е току-що открита. Тази снимка е много отдавна. Тя беше в музея на Васил Левски. Беше налепена на обикновено табло, после направихме ново и тази снимка я свалихме и прибрахме в архива на читалището. В момента при нас работят едни младежи от проекта Резиденция Баба и всеки ден те посещават читалището, занимават се с различни дейности. Посетиха и училището музей Васил Левски. Един ден им разказвах за старите снимки на читалището от архива. Тези деца видяха снимката, впечатлиха се, снимаха я и оттам нататък тръгна новината във Фейсбук. Тази снимка не е сега открита, тя е много отдавна. От кога е? Не мога да кажа от кога е. Но снимката стои в музея, даже и сега в момента има там, но много, понеже не посещават много хора, музея на Левски е по-малко известна за това. В Войнягово от 1864 до 1866 година Левски е бил учител в Войнягово и училището, където той преподавал, в момента е превърнато в музей. То няма статут, но въпреки всичко ние го поддържаме и се посещава. Трябва да ви кажа, че не е много известно и може би за това се посещава само от определени хора, които проявяват интерес или от походите, които идват по 18 юли в Карлово и може би за това не е известна на по-голяма част от населението. Тук сме по един проект от, казва се Резиденция Баба, от организацията Фабрика за идеи и Асоциация за антропология ОНГЛ. Разглеждахме селото, бяхме настанени тук при ни много приятни баби, всеки ден ни разказват по нещо, казаха ни обязателно да дойдем в читалището и баба Цонка да ни разкаже още нещо. Ние отидохме в читалището и тя почна да ни показва снимки, да ни говори толкова много интересни неща и беше много приятно и изведнъж показа тази снимка, която на никой от нас четиримата резиденти тук в селото не ми беше позната и решихме да си я снимем за спомен и да я публикуваме. Може би мислиме, че само за нас не е известна. Какво ви впечатли в самата снимка? Често казано, по-различен изглед изглежда. С лек мустак, по-млад и с различна прическа. Тези неща малко ме изненадаха в първия момент. Нямаме проверена експертиза за автентичност. Аз специално и нашата организация не претендира за това. Тук сме да помогнем за нещо на селото и да опознаем културата.